17-я кръг ни предложи куп интересни двубои и любопитни резултати. Срещи, изпъстрени с положения и красиви попадения. Останете с головете на кръга, за да видите най-интересното от тях. Кръгът започна в столицата, а съперници бяха два отбора, които определено страдаха от началото на сезона. Все пак Славия изглеждаше като отбора в по-добра форма и настроение, докато гостите от Враца търсеха първи точки след серия от 5 поредни загуби. Сега опасно подаване, опит за подаване по-скоро в наказателното поле. Добра възможност за белите. Тони Тасев ще стреля встрани от вратата. Тони Тасев отново за топката. Възможност за белите и това 1-0. С четвъртият си ъгъл удар Славия успява да излезе напред в резултата. Възможно за белите спасяване, което запазва надеждите на Фотте Враца за нещо повече от този матч. Живи! Отново добра работа на Тони Тасев. Галин Иванов за държане. Авантаж Емил Мартинов. Вдясно от себе си има опция за пас. И отново Емил Мартинов ще стреля греда. А в този момент Валентин Железов отново прибегна към картоните. Втори жълт картон за Диого Барбоса. Отново топката отнета Емил Мартинов. Това е шансът за Славия. Подаване. Очи в очи. Удар и спасяване на Федерико Бариос. За първи път през новия сезон Славия записва две поредни победи и ефектът Златомир Загорчич е на лице. Железничарско дерби с огромна стойност. Така можеше да бъде определена срещата между съставите на Александър Томаш и Данило Дончич. Домакините определено намалиха оборотите и нямаха успех от края на септември. Червено-черните пък редуваха силни игри с посредствени такива. Пловдивският или Софийският Локомотив щеше първи да достигне до крайната цел. Трите точки от двубоя разбираме сега. Подаването на Евандро. Получи се разбъркване, претенции за игра с ръка, най-сериозни от Паскалев. Струва ми се, разбира се, ситуацията ще бъде разгледана от ВАР. Крайното решение е за ДУСПА в полза на Локомотив Пловдив. Сигнал от Георги Гинчев. О, какво изпълнение на Георги Минчев. 1-0 за Локомотив Пловдив. Изключително спокойно, с много класа, спокойствие и финес. Заучено изпълнение и хитро такова на Милошев. Първи удар в очертанията на вратата на Динко Коркаш. Отлично центриране, опис на Динко Коркаш. Карлос Франса се възползва от тази грешка и в 24-та минута изравнява резултата. Технични действия от Бруно Франко. След това и Карлос Франса отлично преодолява свой съперник. Удар на Франса, какъв рефлекс на Коркаш. Евандро с шанс. Не, това не е гол. Гонзало Кардосо е герой за Локомотив София. Изчистена е топката, само че тя попада във вратата на Александър Любенов. Удар на Джовани. Добра намеса на Любенов.
спиране на Бруно Франко. Удар с глава. Спасяване. Локомотив Пловдив след дългото чакане. 2-1 за смърфовете. Отклонено от Георги Николов. Драматичен завършек на срещата. Без победител между Хебър и Черноморе. Матч, който завършва 1-1. Раздиран от проблеми от всякакъв характер, Пирин се изправи срещу ЦСКА 1948 в опит да спре лошата си серия. Орлетата спечелиха 2 точки в последните 5 мача и опасната зона бе съвсем близо. Гостите, предвождани от Николай Панайотов, спечелиха срещу Левски преди няколко дни и пристигнаха в отлично настроение в Благоевград. Как обаче щяха да си тръгнат оттам, нека разберем сега. Георги Русев бе изпреварен от Диогеров. Именно Диогеров сега получи топката от Иван Тасев. Възможност за Пирин. Александър Диогеров праща дълго подаване към Юго Кумано. Даниел Наумов извън своето наказателно поле. Опит на футболист на домакините Венцислав Бенгюзов. Възможност за Пирин. Спасяване на Даниел Наумов. Горищ надясно към Карагерен. Карагерен срещу Йорданов. Добър пас към Ивайло Чочев. Удар, който минава в страни. Сега добър шанс за Емен Суда. Сега обаче гостите стигат до попадение и топка във вратата на Максим Ковалов. Имаше първоначален момент на стъписване и от ватата има поглед към страничния арбитър дали флагът е високо вдигнат или остава ниско долу. В крайна сметка Ивайло Чочев докосва топката и по този начин след неговото докосване Емил Ценов е в нередовна ситуация. Резултатът остава непроменен. Разочаровани от решението, от изхода на ситуацията, могат ли футболистите на Николай Панайотов да преобразуват това свое разочарование в още една добра атака. Георги Русев печели дуспа. Секунди буквално, след като се успокоиха домакините от това, че топката попадна в тяхната врата, но няма да последва гол. Има ли силите един от най-силно представящите се вратари в елита на България, Максим Ковалов, да отрази тази топка? Сигналът е даден. Ивайло Чочев стреля. Спасяване на Ковалов. Ще има добавка. И Вирсен Карагерен записва името си като първи гол майстор в този матч. Нета топка. Аюпапу към Юго Кумано. Това ли е шансът на Кумано? Неточно изпълнение. Леко подаване на Брисент Карагерен. Трима в червено бяха около точката на подаването. Нито един достатъчно близо. Юго Кумано. Един на един срещу Елитон. С доза късмет запази притежанието. Търси подаване. Получи си като удар. Изравнен е резултата. Аймен Суда връща орлетата в този матч, но основната роля бе на Юго Кумано, а и Даниел Наумов бе сюрпризиран неприятно. Пирин успява да покаже своя характер. Пирин успява да се върне в резултата.
Аймен Суда преодолява един в наказателното поле. Стреля Суда! 2-1 за Пирин! Какъв гол, какъв обрат за Пирин Благоевград. Този клуб показва, че е жив. И въпреки всичко, въпреки всяко едно препятствие, и на спортно-техническо ниво, и на административно, този клуб отказва да се предаде. Големия герой поне към този момент е Аймен Суда. Никола Илиев. Влиза навътре Никола Илиев. Подаване към Георги Виносев. Топката отклонена на сантиметри от левия страничен стълб на вратата на Максим Ковалов. Огромен успех за футболистите на Иво Тренчев. Огромна радост за всички фенове на стадион Христо Ботев. Още един прелюбопитен двубой имаше да се изиграе в събота – Арда срещу Берое. Играчите на Александър Тунчев продължаваха да изпитват неимоверни трудности пред гола, въпреки наличието на играчи като Преслав Боруков, Тонислав Йорданов, Станислав Иванов и Тунгара. От другата страна, Хосе Луиса Чиари изглежда работи все по-добре и резултатите и играта на Зарали са все по-впечатляващи. Имаше ли победител в крайна сметка в сблъсъка между двата отбора, разбираме сега. Доста често указания от Хосе Луиса Чиари насочени към Сегундо Пачаме за начина, по който той трябва да действа в защита. Преслав Боруков с отличен поглед върху събитията от Фини Триболе се засуети, успява да комбинира с Сантьяго Годой, който е изнесен на левия фланг. Изстрел от дистанция на Сантьяго Годой, спасяване на Иван Дичевски. Станислав Иванов, секунден Пачамен, не успя да го спре. Преслав Боруков шутира, много мощно изпълнение от Преслав Боруков, но не точно такова. Едвин Ласо, грешка от Едвин Ласо, Абубакар Тунгара от него, Чизар Котев, Преслав Боруков, изстрел с левия крак на Преслав Боруков, покрай целта. Усилия хвърля в средата на игрището Едвин Ласо. Тоест често в защита, тук грешка от Берое. Абубакар Тунгара, хубаво изпълнение от Абубакар Тунгара и спасяване от Родриго Ачинели. Съвсем леко докосване от вратаря на Берое, което обаче беше достатъчно да предотврати попадението. Тук макар да успява да открие резултата. В 71-та минута Берое се пропуква при статично положение. Абубакар Тунгара е човек, който успява да завърши съвсем леко докосване от Абубакар Тунгара до топката след достатъчно прецизното центриране на Радослав Цонев. Между Йорданов и Тилев ще изпълнява. Тонислав Йорданов изпълнява гредата, спира Арда в тази ситуация. Перфектно изпълнение от Тонислав Йорданов наистина. Арда успява да победи Берое с 1-0 благодарение на попадението на Абубакар Тунгара в 71-та минута. След минимални загуби от Лудогорец и Спартак Варна, Станислав Генчев и Крумоград приеха ЦСКА с ясната цел да измъкнат нещо от фаворита. Под ръководството на Нестор Ел Маестро, армейците са много убедителни и от 13 август на сам тима регистрират 9 победи, 3 равенства и нито едно поражение в първенството. Имаха ли сили домакините за подвиг или класата в червено щеше да се окаже непреодолима? Нека видим сега. Колев остана в страни от дясно. Ето го първото изпълнение всъщност, само че Густаво Косато успява да се намеси. Крумоград сега атакува. Алекс Колев успява да открие резултата.
Ето, че играта, добрата игра на Крумовград в крайна сметка дава резултат. Факт е обаче, че атаката на домакините бе добра. Факт е и, че завършващия удар на Алекс Колев бе на ниво. Карясо, страхотно подаване, шанс за Мосигар, 1-1. Ето я първата по-стойностна атака за играчите на Нестор Ел Маестро, която завършва с попадение. Изпълнение на Типовион, което не отговаря на ситуацията, поне според мен. Джонатан Линцет сега се бори за високата топка. Християн Петров стреля 2-1 за ЦСКА. Играчите на Нестор Ел Маестро осъществяват пълен обрат за радост на почти всички привърженици в пловдивския квартал Коматево. Сега обаче Данило Асприля има възможност да се разпише и го прави 3-1 за ЦСКА, а играчите на Нестор Ел Маестро правят много голяма крачка към трите точки в днешния двубой. Втори пореден сблъсък, в който Данило Асприля успява да се разпише. Сега обаче дали няма да инкасират още един гол в своята врата. Дюкенс на зон стреля, Марселино Карясо се разписва. 4-1 в полза на ЦСКА. Попадение за Карясо, асистенция на Дюкенс на зон. 3 минути минимално добавено време на срещата. Среща, в която вече всичко изглежда решено. ЦСКА стига до успех с 4-1 в гостуването на Крумовград. Успех дошъл след обрат. Успех, който изкачва играчите на Нестор Ел Маестро на първата позиция. Еднолично вече на първата позиция, можем да кажем. Левски и Ботев Пловдив бе определен за гвоздя на 17-я кръг. Една победа в последните 6 двубоя отдалечиха сините от челните позиции, а в атаката на отбора така и не се намираше човек, който да замени контузения Уелтън. Канарчетата значително подобриха играта си в последно време и водени от Ивелин Попов пристигнаха с ясната цел на Герена – да се надиграват с Левски и да си тръгнат с актив към Пловдив. Цунами е човека, който в самия край на 18-та минута дава аванс на Левски срещу Ботев Пловдив. Много мощен изстрел с глава от Цунами. Съвсем спокойно можеше и Роналдо зад гърба му да стреля. Бърлан. Изстрел на Бърлан, неточен. Шанс за Ботев Пловдив, Бърлан, 1-1. Само, че има засада. Бърлан още не го знае, но ще го разбере. Да видим обаче дали е така. Гол. Ботев Пловдив изравнява. Доста дълго чакахме. 3 минути и половина приблизително. За да може Антуан Бърлан да се завърне при привържениците на Ботев Пловдив и да отпразнува 8-то си попадение от началото на сезона. Класа на далечната града, Цунами го пресича. Ботев Пловдив иска да успее, получава 65-та минута. Наказателен удар в полза на канарчетата. Патрик Габриел Галчев е човека, който се провини. А Никола Попов преценява, че Дуспа няма. Никола Попов не вижда контакт. Дарвен. Рикардиньо. Възможно за Рикардиньо. Креда. Великолепен шанс за бразилският централен нападател на Левски, но той отново не се разписва.
десния крак, Варлан. Великолепно спасяване на Пламен Андреев. Илян Стефанов за Роналдо. Отново Илян Стефанов. Роналдо пак иска дуспа. Удара на Стефанов е неточен. 150-тият матч между Левски и Ботев Пловдив завърши наравно. 24-то реми в историята на това съперничество. Кръгът завърши във Велико Търново, където последния в таблицата Етър се изправи срещу шампиона Лудогорец. Тимът на Светослав Петров бе сериозно отслабен поради липсата на цели 8 футболисти, голяма част от тях със статут на титуляри. От другата страна, настроението в играта на Лудогорец се повишава с всеки следващ матч, след като Георги Дерменджиев пое клуба и едно бе ясно – неделната вечер щеше да е много-много сложна за болярите. Много рано в срещата. Резултат е открит. Многоходова акция на шампионите дава резултат и Квадво Дуа с първия изстрел към една от двете врати дава ранен аванс на Лудогорец. Неделев, великолепно изпълнение. Изключително красив гол. Това е, уважаеми зрители, Тодор Неделев. 2-0 за Лудогорец, 32-та минута, виртуозно изпълнение за бившия футболист на Ботев Пловдив. Отново Неделев, пространство в ляво за Рик Джонатан. Веднага бе видян Рик Джонатан, влиза към наказателното поле. Дали няма да шутира? Ето го и удара. Първа добра намеса на Мартин Величков. Фон Витри, Неделев. Нов изстрел на Неделев. Този път гредата спасява Мартин Величков. Е, ако попадението от пряк свободен удар бе красиво, какво щяхме да кажем за този удар на Неделев, ако бе пласиран 10 сантиметра по-ниско. Нова атака за Лудогорец и шанс за Пьотровски удар. 3-0. Погрома за Етър става много сериозен. Яков Пьотровски вкарва своя 9-ти гол от началото на сезона. Е, очевидно, уважаеми зрители, в днешната вечер поне говорим освен за отбори с различно самочувствие, той за такива с много-много различна класа. Първа Тек Петей сам също вратаря. Финт на Тек Петей. 4-0 за Лудогорец. Наистина положението на Етър става много-много неприятно. Лудогорец обаче се забавлява и изглежда така, че Лудогорец няма никакво намерение да спира. Даване на Ловре Кнежевич, което бе абсолютно неразгадаемо от неговите съотборници. Тек Петей се понася в нападение за Лудогорец. Рик Джонатан с удар, който преминава на сантиметри в дясно от вратата на Величков. Тук нарушение на Луис Кордова. Припомняме, че той има жълт картон, а в този момент получава и втори такъв. Тек Петей. Шанс за Тек Петей. Великолепна намеса на Мартин Величков. Кнежевич малко по-назад към Валери Христов. Валери Христов оставя на Кнежевич, който подава по добър начин. Ето, че видяхме в действие и Симон Слуга. Лудогорец съвсем заслужено, съвсем закономерно печели с убедителния резултат от 4-0.